Добър вечер на всички! Благодаря на тези, които ми писаха по отношение на въпросите, които имат за метода за техника за емоционална свобода. Сега ще разкажа малко за този метод и всъщност каква беше причината да реша да запиша този курс. Първо искам да кажа, че от доста време като цяло темата за психологията, личното развитие и така въобще като цяло постигането на нашият вътрешен мир, хармония, това да не позволяваме някакви случки и ситуации да ни изкарват извън равновесие и всъщност да започнем да преместим фокуса от това да обвиняваме, че все другите са ни виновни, защото много интересно, много хора може и да не се съгласят, разбира се, може да не се достигнем до този момент, но в голяма част от нашето ежедневие ние проектираме върху другите хора нашите собствени проблеми, нашите собствени страхове, нашите проблеми като цяло и дали било в самочувствие, самооценка, най-различни теми, ние проектираме всичко това върху другите хора. И всъщност по този начин ние им даваме власт, защото не разбирайки как всъщност този човек ни провокира и защо ни провокира, ние смятаме, че някой друг се ни е виновен. Докато не погледнем така навътре в себе си и така не започнем да работим дали с психолог, дали с друг вид терапевт, за да можем така да разберем какво всъщност се случва в нас, защото голяма част от нас, самите хората, ние реално не се познаваме и не знаеме кои сме всъщност, защото цял живот растейки като деца, нас ни програмират първо нашите родители, после така цялото общество и в един момент ти се будиш един ден и си казваш: Боже, това не съм аз. Нали, всъщност това аз ли съм, не съм ли, този начин на живот харесва ли ми, не ми ли харесва или просто ми е насъден някакъв начин на мислене или тип поведение, както и модел, който следваме от нашите родители. Това всичко провокира в мен да започна да търся такива методи, които да помогнат първо като цяло на мен, като жена, като човек, който и се развива и също има и семейство, и деца. И се срещнах с метода техника за емоционална свобода. Първо, естествено, работих с такъв терапевт, за да видя самият резултат върху себе си. И защо този метод работи? Защото той комбинира енергийна психология. По принцип психологията и психологическото консултиране комбинира на принципа вие да отидете на една консултация с психолога, да си разкажете така общо взето вашия проблем, но реално вие може да не стигнете до решение всъщност защо имате този конкретен проблем, откъде той е дошъл. И голяма част от нашите проблеми в днешно време, както и отношенията с околните, са така доста закодирани в нашето детство и на пръв поглед някаква съвсем незначителна случка в нашето детство, която тогава като деца обаче ние сме преживяли много така дълбоко емоционално и е оставила следи в нас. Сега, връщайки се назад вече от позицията на голям човек в тази случка, ние не го възприемаме по този начин, но детският мозък то възприема самата ситуация, емоция по съвсем различен начин тогава. Методът за емоционална свобода комбинира енергийната психология и използване на акупунктурни точки по принципа на китайската медицина, но чрез определени движения и потупване на тези точки ние освобождаваме така нашите емоционални проблеми и блокажи. Като в момента, в който, да речем, ние изпитваме много силна емоция, е важно да изразим точно как се чувстваме в този момент, как сме провокирани, каква е мисълта, която ни е довела първо до това чувство, защото първо нашата интерпретация за конкретната случка и какво ние мислим за тази случка влияе всъщност на нас самите. И много често една и съща случка няма да провокира един и същи човек. Един човек ще го провокира, друг човек няма да го провокира. Това е защото в нас има така едни тригери,
както ги наричат спусъци, или точки, които някой така натиска едно бутонче, се едно в нас и в нас веднага се реагира силна емоция. Определените емоционални наши състояния всъщност ги натискат най-близките ни хора. Това може да бъдат нашите родители, нашата половинка, нашите деца, но истината е, че преди време много се ядосвах. Приемах така доста, как да го нарека, много навътре всичко, което се случва. Но когато човек обърне фокуса и си каже вместо да увикаш човека или да му се сърдиш и преместиш фокуса и си питаш, добре, защо тази ситуация точно толкова много ме провокира? Какво толкова в мен се случва, когато, примерно, той ми казва така или ми реагира по определен начин? Какво става с мен? Какви мисли ми минават през главата? Защо реагирам толкова бурно? И ние, търсейки малко по малко, разбираме всъщност, че ние нямаме проблем с този човек, а всъщност ние проектираме върху него самите себе си и нашите проблеми. И това, което ми хареса на самото обучение, че Марти Иванова е един изключително голям професионалист, както и психолог, така и енергиен терапевт, както и NLP специалист, ни каза, че е хубаво да си направим списък с всички ситуации, в които в нас са провокирали много така силни емоции, ние сме ги преживяли емоционално, и да започнем да работим с определена така случка и ситуация. На самото обучение на мен ми излязоха доста интересни случки, които наистина ги бях забравила. Например, давам пример с една такава случка. Като вече голям човек, може и някой от вас да го има, че се чувства отговорен за щастието на другите, за другите хора. Чувствате така една много голяма отговорност. И в мен се провокира една случка, в която на мен ми бяха оставили да гледам едно дете, което обаче в този момент той е на 3, аз съм на 7 и няма как реално едно дете гледа друго дете. Но както и да е в случая, детето се нарани, така си щупи и ръката дори, при което върху мен последваха така обвинения, как аз съм виновна, защо не съм гледала това дете, как е могло то да се нарани. И какво се случва? Тази случка, която тогава се е случила в моето детство, ми създава такъв тип на поведение, в който аз смятам, че съм отговорна за всички хора, за тяхното щастие, защото още тогава в този момент ми е насъдено това. Наглед съвсем никаква случка, но пък която носи така доста интересно развитие в живота напред и как от една случка при нас се формира нашите определени поведения, нашите реакции, както и това ние да речем да правим повече за другите, отколкото да правим за себе си. Имаше една дама там, която че тя се чувства полезна и ценна само когато тя помага на другите хора, което е тъжно, защото в този момент тя вече няма на кой да помага, останала единствено и сама със себе си и в момента е в много такова трудно емоционално състояние, защото цял живот не е помагала на себе си, не е обръщала внимание на своя живот, но пък винаги е помагала на всички останали. Искам да ви кажа, че човек наистина може да извади така от миналото си доста неща, които е забравил. Неговия съзнателен ум отдавна е забравил тези случки, но неговото подсъзнание помни и затова ние имаме определен модел на държание, определен модел на реакции. Например, защо си казваме, че като пораснем, ние няма да бъдем като майка си, като баща си, но нашето поведение всъщност на моменти е точно такова, защото нашето подсъзнание автоматично е закодирало тяхният начин на поведение, било то дали наказания, дали повишаване на тон или някакъв друг метод, и си казваш, Боже, аз казах, че няма да бъда като майка си, като баща си, пък всъщност аз станах точно както тях.
Това е защото това се получава просто автоматично. Автоматично ние закодираме, нашето подсъзнание закодира определени реакции, определен тип поведение и в един момент ти се усещаш, че ти реагираш точно по този начин и се държиш точно по този начин, по който си казал, че няма да се държиш. Тази техника дава възможност ние да намалим стреса и в някакъв момент на много силна емоция да сведем така до минимум самия стрес. Дълги години хората казваха, нали, мисли позитивно, нали, ти в момента вриш и кипиш отвътре, много си ядосан, а ти казват мисли позитивно, нали, че всичко е наред. Това означава ние се едно да избягваме от реалността, да се правим, че нищо не се случва. И така ние потулваме тази емоция в нас. В един момент се получава, че се появява изведнъж проблем с стомаха, някакъв здравословен проблем, който всъщност е симптом за много силна необработена емоция и това е един вид задържане на самата енергия, това, че ние не сме отработили, не сме изразили как се чувстваме, не сме споделили всичко това. В един момент това се превръща в някакъв здравословен проблем. Благодарение на този метод ние можем да се наблюдаваме и да усещаме дали примерно не се сива топка в корема, дали ни стяга в гърдите, дали тук ни се едно буца ни засяда на гърлото. Всеки един определен симптом е свързан с някаква емоционална, много голяма емоционалност, която е блокирала там на това място. И трябва да се отработи, за да може да се освободи от тялото и ако не го направим, това се получава емоционален блокаж. Благодарение на този метод ние можем да отработваме бързо емоционално състояние. Още в момента, в който се хванем, че преживяваме силна емоция, можем като цяло да подобрим самият начин на живот и да си подобрим цялостното и здравословно физическо състояние, и емоционално състояние, и ние да постигнем така една хармония със себе си, но не правейки се, че определени неща не са се случили, а първо преживявайки ги емоционално, изказвайки се всички неща, които ние чувстваме, мислим, искаме да ги кажем, за да излязат те от нас. Например, ако ние много често спираме и не говорим, не изразяваме нашите емоции, нали, тук през така, гърлената чакра, както казват, много жени имат проблем с щитовидната жлеза, имат проблем Хашимото. Това е автоимунно заболяване, което всъщност това е симптом и болест, която дълги години човек не е изразявал мнението си, не е изразявал себе си и не е, особено в такива емоционални състояния, не е дал израз на емоциите. Нали? Тук ние говорим за това да изкажеш емоциите си чисто и просто без, нали, да викаш и да крещиш, а просто да кажеш как се чувстваш в тази ситуация, как те кара ти да се чувстваш, къде усещаш, нали, в тялото си тази емоция. Например, аз преживях така онзи ден най-много интересна случка, возейки се в трамвай в София. Така 3-4 дни се возех, купувам си билетче от шофьора, но просто не съм обърнала внимание, че на самото билетче трябва да се валидира самия билет с QR код. Просто не съм обърнала внимание. Взела съм си билетчето от шофьора и се качвам и се возя и в един момент се появява така една сърдита лелка, която с един много такъв тон билети и карти за проверка, моля. И аз си подавам билетчето и тя, този билет не е валиден. И аз, как така не е валиден? Вие не сте го така валидирали там, не сте го чекирали. И аз не знаех, че трябва това да се направи, ама не съм от този град. Вие не четете ли? Дали, но аз си купувах билетче от шофьора, той нищо не ми каза, съответно си седнах. И тя ми казва, сега ще ви глобя тук 50 лева. И аз казвам, аз няма да ви, нали, съответно да ви платя тази глоба, защото никой не ме е уведомил, че аз трябва да се чекирам този билет. Най-малкото аз си го купувам от шофьора и той би следвало да каже, нали, трябва там да се чекирате билета, защото иначе той няма да е валиден. При което в самата тази ситуация, защото нашият треньор и терапевт беше обяснил, че е необходимо ние да наблюдаваме тялото си и как някои ситуации ни влияят. В този момент тази ситуация, която се случва и наглед в този момент, аз усетих така едно свиване в корема. Все едно, нали, мислите, които бяха, направила съм нещо лошо, сега ще ме накажат и сега ще ме губят. И когато отидох в залата сутринта на обучението, споделих тази ситуация и се оказва, че, нали, в
в моето детство има такива подобни ситуации, които провокират същите реакции в мен, същата реакция в тялото, същите мисли, нали? Направих нещо лошо тук, сега ще ме глобят, аз сега тук съм виновна, ма как така не съм прочела там какво пише на този билет. Напълно някаква съвсем нормална случка, която би могла да се случи на всеки един човек, но моята интерпретация в случката беше, нали, направих нещо лошо, сега ще ме накажат, ще последва наказание, нали, тук сега ще ме глобят и, нали, ме стегна така корема, сви ме корема от напрежение. И беше много интересно, като споделих тази случка на така нашия треньор, който ни обучаваше, че на нас не се случват ежедневно някакви случки, но ние понякога не обръщаме внимание до толкова, че те остават много голям емоционален отпечатък. И е хубаво човек да си наблюдава тялото. Как реагираме, например, на някой, как говори с нас, какво си мислим в този момент, дали ние виждаме в тази ситуация и случка нещо, което нас ни наранява или ни натъжава, или ни разгневява, нали, какво точно ни разгневява. Но с този метод, нали, ние работим така доста надълбоко и изследваме всеки един проблем и обикновено всичко това, всяка една емоция, всеки един проблем, който имаме днес, в днешно време, в нашия живот, било то физически, емоционален и от друг аспект, той е свързан точно с нашето детство, с случки, които сме преживяли, които, нали, тогава не сме отработили и това създава, нали, емоционални блокажи в нашето тяло. Благодарение на този метод човек има възможността като цяло да подобри своят начин на живот и аз постепенно ще ви така давам по малко информация как може да си помагате ежедневно в вашия ден, защото ние ежедневно сме провокирани от различни ситуации. Ние имаме всякакви ситуации в семейството, в работата, нали, с децата, което е абсолютно нормално, защото ние сме хора и ние сме емоционални същества. Но много голяма част от нас, хората, са ни възпитали, че така не може, нали, да си изразяваш емоции. Така не е правилно, нали. И ти, нали, се стискаш, задържаш, стискаш зъби. Дори имаше една дама, която точно такъв доста голям проблем има нали, с зъбите си, като цяло с самата захапка. Именно защото тя цял живот просто стиска зъби. Тя вече е на 65 години. И от това стискане на зъби, нали, се получава този здравословен проблем, защото тя стиска зъби, защото задържа емоциите си, не може да ги изрази. Няма тази възможност. И едно време хората не са учени на това нещо, но слава Богу, живеем във време, в което доста се развиваме и хубаво човек, нали, да приеме, че емоционалността е нещо нормално, че това не те прави слаб, не, напротив, това те прави просто човек, който преживява различни ситуации, които му влияят и оказват въздействие по най-различни начини. Така че очаквайте в следващото видео да покажа повече за самия метод и как всъщност може да си помогнем, когато минаваме през така много силна бурна емоция. Сега ви пожелавам хубава вечер и благодаря на тези от вас, които бяха заедно с мен.